Здраве се прави в нея. Малко заребява с реклами. Това е нормално. Какво се прави в нея? Сега ще обновя. Само да зареди. Изкачват всякакви реклами. Това е нормално, защото всеки иска да има трафик. До реклами. Това, което се прави, се разбиват блокчета. Минималното затегляне е $100 или са от $100. Малко интернетът ми е слаб. А и лаптопа не ми е много добър. Ето. Виждате, тук имам $67. В общи линии ето 2 цента. На всеки час се появяват такива кирки. Можете да каните хора, приятели, които също ви дават бонус. Ето рефералната ссылка. Линк, рефералния линк. Така понякога се бъркам. Рефералния линк. Тук е офертите. Това почва ма дразни, като изкачат такива рекламки, с които не ми се плаща. Ето офертите, крафтинга. Сега пак ще ми изкочи женичката, което е нормално. Ето крафтинга. Ето тук се пише какво ти да, като сгубиш камъче. Аз още не съм го пробвал. Защото, както виждате, много проекти имам. Лотото. Има лотарийка. Можете да си купите кирки. Да трошите. Има пулчета. Исланд. Ще пробваме едно Исландче. Да видим кой ще ни даде. Добре, още не е заредило, няма да се бавим. Пулс или Пулс, не знам как точно да се чете. Те неща още не съм ги пробвал. Ще направя по-обстоен обзор на тая игричка. Ето Drops ти пуска разни бонусчета всеки ден. Първи ден е една кирка, втори ден е 2 кирки плюс експириенс. Виждате, аз съм 5 левел.
всеки левел увеличава кирките, които ви дава на ден. Обръщайте внимание на тези рекламки, на този спам. Няма как. Ето трети ден плюс 3 кирки плюс 2 експириенс, четвърти ден 5 кирки, 3 експириенс, пети ден 10 кирки, 4 експириенс, 15 кирки, 5 експириенс, мега дроп, дава 100 кирки, седми ден дава 100 кирки, 10 експириенс. Ами това е. В общи линии игричката е забавна. Благодаря за вниманието. Линка ще е в описанието на видеообзора. Контактите ми също ще са в описанието, така че пробвайте. Без вложение. Благодаря ви за вниманието. До нови срещи!